Здравейте! Как сте? Виждам ли ви са малко променена? Виждам ви са, защото съм бременна в 3-я месец. Сега ще ви... Сега ще питате от кого? Че аз ако знам от кое зърно боб ще пръдна, няма го ям, бе. Шегувам се. Разбира се, че детето е от моечкия си и смятаме да го кръстим Барак Обама. Сега ще се питате, що? Защото Барак Обама е първият черен президент на Америка, а моето бебе ще е първото на фолк певица, което няма да от Коко Динев. Тъй. Значи, преди време една друга колежка пък започна да ми разказва. Вика, снощи бях с Коко и преди всех започна да вика, ще скъсам. Аз си викам, а сигурно е доста възбуждащо, викам да ти вика тъй. А тя вика, ма не го викаше на мене на презерватива. И се оказа прав на няколко пъти. Иначе тия дни се чудях какво правят момичетата на моята възраст, докато ни чакат деца. И си говорим с една приятелка, и то за какво си говорим? За една трета позната, дете нямаше тогава. Да. Викам, ама къде е муцито, че не я виждам напоследък, бе? Приятелката ми вика, муцито почна работа. Викам, въй, завалийката, глея, начи тая, за пари какви неща е готова да направи. И аз, понеже имам време, пък реших аз да си родя едно дете, защото, както ми е казала татю ми, в живота си една жена трябва да роди дете, да посади дърво и да си пусне клип в интернет, доволна ще останеш. Сега да ви кажа, заради бременността редовно ходя на лекар. И лекаря първо ме пита, Галинче, желано ли беше бебето? Аз му викам, по принцип, желаях само щъркела, дед го донесе. Както и да е, след това доктора ме прегледа и ми каза, Галенче, всичко с водите на бебето е наред. Аз му викам, късметли, че на майка му ваната 3-ти ден запушена стои. Вчера да ви кажа, пък бях на видеозон и преди да отида, тачо ми каза, видеозона е като твой клип в интернет. Качеството е лошо, ама същественото се вижда. Честно да ви кажа, съм малко притеснена за бременността, зато реших да се посъветвам с моята колежка Емилия, която не отдавна роди. Отидох и на гости, първо я питах, питам я, ти крещя ли докато раждаш? А тя ми вика, не, Галенче, и на теб ще ти препоръчам една клиника, няма нужда да крещиш, те ти пускат плейбек, ти само си отваряш устата. После ми сподели, коя е първото нещо, което е казало детето й. Казало, искам мляко, писна ми да случа силикон. Тъй, като заговорих за плейбеци, да ви кажа, ония ден седим с моя мъж къщи и по радиото пускат една песен. Много хубава песен. То не е песен, то е песен. И мъжа ми вика, бе, таз песен, твоя ли е, Галенче? Викам, не, още не е моя, ма скоро ще стане. Ще я каварирам. Накрая с мъжленцето ми решихме да кръстим бебето на Тачо. И ще се казва Тачо.